Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. Нещо, което, така като погледнах, не съм качвал от почти месец. Вау. Не знам как е възможно това нещо. Но, ето че днес има такъв епизод. Разбира се, ако желаете да ги виждате по-често, не забравяйте да пръсете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Добре. Време е да спечелим първото, както винаги правим. Нали както се? Винаги! Ти си втори или трето. Ех, какво самочувствие! Пожелавам ти второ или трето място, където заслужаваш да си. Супер. Четвърто. Добре. Сега ще видим. Смей само да не си на първо място. Или искаш да си на първо? Аз искам. Но смей ти да не си. Ако си втори и реши да ти отстъпя първото място, какво правиш? Ще те черпя, джунер. А. Айде. Е, сега вече няма как да не ти остана първото място. А ти си скади ли, бе? Не. Първи съм. Какво си? Мерджак. Не знам... Как се казва шоколата? Да, да, видях. Трицер. Оба, скоростта не я бях сменил на време, нищо. Мотору! Ай, кукуруз! Благо е скаден! Задърваш се твърде рано на моторото. Какво получи след моторото? Не съм сменил моторото, просто не забелязах, че от по-незавиващите и едва не усрах един завой. Аз малко го усрах, да ямам... И можеше да стане много по-зле. Така. Лили! Не. Оба. Мислик. Какво стана, бе? Защо пак мислите? Просто. Няма значение. Пръстите ми нетърпеливо, просто обичат да цъкат е така. А така, дай моторо! Брат! Дай му моторо не, сега! Не, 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 не. Това ти фрети си. Много е зле. Раттрък! О, да, раттрък. Дано няма скоро трансформа. Но съм направил вече, така че няма къде... А, раттръка има добър топ спид. Няма къде да се прецакна вече. Мизерник. Аз нямам от кой да взема стрим. Го направи. Айде смяна. Дай ху. Не, първи си не можеш. Стига, бе! Как ще раде? Кометос! Как ще му даде на магистралата комета? Дай ми скрамджет. Да, скрамджет. Дай му турбус. Даде ми перфектната кола за офроуд, брат. Нали знаеш, че някои от перфектните коли за офроуд имат уникален топ спид? Ми тази че... не знам колко е, сега ще видим. Outlaw? Не е с топ спид. Да, знам, че не е с топ спид, 160. Ето тук, ела. Ако беше на офроуд, ще да ме скъсаш обаче. Знам, брат, ванчето е по-бързо от мене. Хей, буклучарник, ела тук. Моторо! Не, аз нямам думи, ти наистина си много вързан. Дано се фърлиш някъде от, не знам. Василе, ще те пратя за нафици, да ще ми купиш дуля. Да се върли. Буквално се хвърли. Каква съм вещица само. Само не ми пожелавай танк, моля. Добре. Получи... Кво да получиш, брат? Катафалка. Сега съм на смяната точно. Айде! Rapid GT. Искам рапид да умреш. Рапид се искаш. Така. Как толкова бързо имаше трансформа? Мале! Да, много кратък беше. МК2. Мотора ми не беше това, така че нямам проблеми. МК2. От опра да не получи автобус. Беше. Друг път ще кажеш. Показа? Да не получи ти МК2. Аз съм с бързо нещо за офролда. Какво би бързото нещо за офролда? С клатч. Омага, играта ме обича днес. Ама да. Айде малко то... Теб кога не те е обичала играта? Е, има моменти, които не ме обичава. Много пак ти вързаното животно. Просто този месец нещо наистина върви. Не. Върви. Няма да се лъжим. Върви. Което подсказва, че следващия месец... Защото е женски месец, жена гадна. Пич. Брат, аре дай ми нещо спортно, ако обичаш по-така. То се хвърли, нали? За малко.
За една бройка се беше хвърлил в ямата. Еми нищо, аз ще се боря да настигна втория, защото явно че ти си вързан куче. Мини Купър, танк получи бе, танк, нали играеш много World of Tanks? Вземи ли танк? Не ми дава танк. Да ти даде? Вече не го иска, ако го бях получил на офроуд, ще да е добре да ти кажа. 8 скорости на Мини Купър, но ти прети си бе. Какво е това? Супер мини бе. Е, това е хубаво мини, това е бързо, това е спортен клас. Да, виждам, че... Дай, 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 леле, то с какво ме настига? Давай, да, давай, да, давай, да, давай. Да, да, да. Мини ги тия кемпери. Ей да се удариш тяха. О, не, Vision! Невероятно. Vision е това. Изтръпнал монстър, мръсен. Ама на офроуд не е чак толкова добро, колкото можеш да я побяхме на салта, ама няма да се оплачат в никакъв случай. Дай ми опресор или ардент. Добре, еле ако бяхме на контакт. Не мога да удара скоростта заради грапавия път. Не мога да цъкне на зелено. Айде финиш лайн. Еба ти мирзливеца. Какво ти казах, първо състезание, първа победа, нали знаеш как е? Жена гадна. Да, да. Не ти кара Пакър, не ти кара... Да, вярно е, не ги карах, прав си. Тук спечелих основно заради подбора на коли. Няма да отрека. Прав си. Еми, джи-джи. Добро нещо по мен. Четвърти. Пак е добре. Това ревна преди да сме почнали. Не, не ревна, се, бе, но съзвиш от каквото ти казвам. Ще ти оставя второто място. Брат, не мога... Не, не... Човек, W-то ми пъква, бе. Не мога да го правя това. Купси нова клавиатура, пич. Не! Тази съм я ползвал 10 години. Няма да я сменя. What the fuck? Само 10. Че ти коя си ползвал повече от 3, бе? Е така де, че аз ги сменям. Защото като нещо и стане... Аз разбрах, че друго намекваш, че твоята е по-стара се едно. Като те знам, че си я сменял. Аре бе. Ела да ти взема от Slipstream-а да те боцна. Не ми пипай Slipstream-то. Мале, ще ще... Тук си само за мен. Айде... И само за мен. Получи бокук. Да. Мерси. Почти, почти ще да вляза в паркинга. Моторенгел! Кой? Ти! А, може би! Моторджук! Ще те прата за, за лук. Пате, какви за тия дупки се рокарам в София, бе? Къде видя дупки, бе? Еми мотора, знаеш как подскача? Това не е от дупки, това е от неравенство. Същото, има дупки по пътя. Не е дупка, просто е... Асфалтът е положен зле. Айде! Което е различно. Айде! Ей, да не го беше дал, да не го беше дал по това мотор, може да си игра също. Аз съм с кокетка, кокетка, идем Васе. О, голямото момче, голямото момче. Васе, кажи. Буцни ме отзад. Удари ме. Искаш ли, айде. Шнайка. А, благодаря, жив и здрав да си. Ти ми обиса тезанията и засилката, а не, той е бил с Тракс или Неро, Неро. Не бой си, има трансформ, добре. Това сега получи таратайката! Удари го отзад. Е, монстър, аз какво да те удари, аз съм спрял! Той не мога дори да стане невидим като ме шиба. О, как ме засили ти! Леле! Аре, давай! Давай, ще го изтресал то отпред! Гей, какво ще го направя! Давай! Леле, мале! Монстър е! Каква е тази безсмъртната бела, бе, брат? Какво беше? Е, не! Тая табела... Мене ме. Брат, това е скандално. Дойдоха река дърриците! Англичанина! Брат, направиха на пастет. Англичанина смачкан, дето не харесва трансформиращи. Брат, защо? Това трябваше да стане толкова по-добре. Да. Гледай сега какво стана. Леле, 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 леле. Брат... Благо, мерси, че ми пускаш слип, слип момче. Ще те поздравя в клипа. Човек да не направи добро. Човек да не направи добро. Брат, виж сега, целта ни не беше да направим добро, така че не мога да се оплакваш за това. Не, напротив, аз направих добро на тебе, това че ти си мислил нещо зло. Брат, как да, извинявай, ти ме засили с 150 с тази бъчва. Как да не се ли зашивам в предния? Е, леле, чакай, че аз не си гледам, не си гледам човек. Как ти къде си? Седми ли си? Не, четвърти съм. Не виждам! Изнесох един без диск. Това е карма за предното състезание, че го спечели. Аз така го виждам.
Кара малък смисъл. А той се опитва да ме убие, той не се опитва да се състезава, той се опитва пит маневри да прави на хората. Да, аз без да исках един сервер направо, знаеш какво му направих? Леле, първия! Първия с 811 и е на 15 км пред нас. Той какво направи, бе? Карма за това, дето му удари. 811, ако получиш, е брутан. Да, особено знам. Ако няма никой около тебе. Да. И имаш време да си караш като нормален състезател. Знам, между знам, вече не е такова. Пред мен сега ще я използвам за буст. Ще би битнем. А той па... Не, също сега я е взел. Оле, той е на бързата права по магистралата. Е. Какъв се взриви до мен. Май караше ракет на кой се взриви. Да се взривяват. Банши, най-накрая нещо бързо. И то направо. Да. Леле! Мале тук, ако се бях ударил... Извинявай! Опитах се да направя много голяма простотия и... Тук не ме засичи. Горе долу се получи, също си спреварих го, ама не иска да го удя. Първия, какво кара, бе? Боксвил! О, първия с Боксвил! Добре! Идвам, приятелче! Не бе, брате, какво правиш? Е, тук е смяната! Нищо, по него настигнах. Добре, давай ми хуби коли, пак хапич. И на мене ми дава. Предното състезание го кара. Аааа, тък му го казах. Добре, така... Той е джакал. Чакай, че съм много разконцентриран. Човек, адски много съм разконцентриран. Ти си втори! Да. Но карам изключително лошо, пак ти казвам. Аз пък карам доста добре, като... Откакто стана това с тебе... Инцидентите. Аз съм с Вагнер, брат. А, браво. Съжалявам, че трябва да те чукна отзад, просто си твърде бавен. Той се опита да ми направи пит мане, брат. Дори не те ударих наручно, брат. Смяна? Не! Той е ръб. Какво получи? Още съм звагнял. Бурито! Той пич просто... Играта не иска да му даде първото място. Боксвил, Бурито. Давай. Смяна! Искам да съм в топ 3. Пеженце, пижонетка. Братле, минавам те, няма да те пипам. Добър човек си. Смяна. Леле. Благо, как разбра, откъде трябва да мине, не разбрах аз. Леле. Не разбрах как Благо разбрах. Та исках да кажа, мисля, че го казах правилно, но за всеки случай да се повторя. А, той получи моторетка. Концентрацията ми не е съвършена. Говори ми и моята. Волтик. Има още доста от състезанието. Чудесно. Малко ви настигам, ма малко. Да, знам. Аре бе, къде е трансформа? Представи си това да го спечеля, Васе. Аха! А? Не ти ли стигнаха? Една победа имам за сега. Това е второ състезание. Какво означава да са ми стигнали? Няма значение. А тоя се завъртя. Не! Кво карате? Кво карате? Няма да ти кажа, брат, аз се наиграх. И той, и аз. Той е с аз съм Салбани. Дай. Настигам ви. Него не мога да стигаш. Брат, тук нямаше бабунка, ще да нацеля перфектно скоростта и да получа малко буст. Дай, смяна! Буствам те, карай. Да, брат! Карай, Васе, бори се за първото място. Имай надежда. Аз имам, но няма трансформ! Забелязвам. Защо бе? Бри, какво животно е? Какво кара той? Бриосо е вече. Импалер ти зе. Дай ми нещо ракетно бе! Да, ракетен боклук! Нещо ракетно, не си ли малко нахален? Еми, GG. Аз са... Четвърти пак ще стара! Разбира се! Пате, какъв е тоя мола на пикан късмет, бе? След фаджи от тоя трък! Е, не. Направих най-великия финиш някога! Успя да направя пикване, да точно пред финиша спечелих! Човек! Леле, животно съм! И, да, знам, че беше тъпа победа, но беше и брутално тъпа победа. Така че... И, невероятно, много съм доволен от себе си. Благо ми остави третото място, нямаше нужда, братле. Втори съм! Кво стара? Чакай, те се удариха всъщност! Кво стара? Ти си втори?
Да, как? Чакай малко, значи аз направих пит маневра на първия. Завъртя го точно пред финиша. Е, той май така се завъртя, че после Благо се блъсна в него и ти ги изпревари. Ами, май нещо такова стана, да. What the fuck? За нищо, Василе. Да, за нищо, мизерник. Василе, не мога ми бъгва, човек. Аз вече не мога тотално да държа дабилото. Много, просто мисля, че това ми беше последния път. Еми, 10 години клавиатура, какво да кажам? Офич, не искам да я сменям, бе, не съм свикнал на друга. Е! Бах ти, професионалния геймър си. Затвори контрол си мърда мишката на спокойствие. Нали? Чакай, че в нещо се ударих без да искам. Ударих камера с един от комините. Камери. Това ми вайбва на... О, кокетка! Моторунгел! Ей, ама обърках, разбира пътя. Се! Обърках пътя! Браво, Моторунгел, браво! Влязах в някакво място, където няма как да стигна до чекпоинта. GG! Наигра ли се? Наиграх се, не, играта ме наигра, защото някакъв... по-скоро не, не беше нито играта, нито аз. Някакъв... Здрадва се момчето предварително. Караше пред мен и той обърка път и аз стоях след него. Защото аз съм от хората, които като видят един, че завива на някъде другаде и тръгва да следва него вместо цялото. Да, знам. Нищо, тук има някакъв друг мотор, който се прави набърз. Аз съм първи трансформ. Да, дето се прави набърз, ама вие сте цяла групичка. Вие сте на първо място се борите 10 човека. Да, знам. Оле, това защо тук е било, бе? Мале, аз направих един кръг малко повече. Аз не съм с много добра. Да, някакви ПТП-та се случват. Да, много. Василе, завъртания, чудесийки. Беше това. Какво аз направих завъртането погрешния. И аз го направих погрешно, не се притеснявай. Чудесно. Айде, трансформ. Първият какво взе, не знам. Аз показвам, че добрите състезатели знаят по-добре. О! Какво се случва. Аз взех супер кола. И да направят нещо. Айде, ей, сега ако бяхме на моста! Ей, сега ако бяхме на моста! Четвърти не с танка, няма да съм аз танка. Исахни. Е, нищо не пречи да има два танка в играта. По принцип да, но да там, се биете. Да се... Виждам ви как се дърпате един в друг. Да, един в друг сме буквално. Ама, айде да се откъснете, за да мога... А, то първия пък, къде е, леле, мале? Е, първия няма да коментираме. Първия мисля, че просто кара ракетни неща от началото. Сега ще видим. Трансформ. Е, стига с това с клач, бе! Аре, излезте един от друг, бе! Искам да взема от на някой двама ви слипстримите. А, добре. Няма се оплаквам, Не мога да се оплаквам. Фо взе пак! Чита! Маймуна мръсна! Ей, читка. А първия какво кара, бе? Чудесно. Ето го първия с мотор. Пича получава само добри неща. И то беше не рокерски мотор, а някакъв бърз мотор. Състезателен. Абе, брат, то Саскоч, какво правиш с него, ти фрети си? Летя, Саскоч е много бърз. Знам защо не си се ударил в някой от тия... Защото съм професионален състезател. Леле! Добре, поне е спортното. GG. Наигра ли си патенце мое? Получих букук. Първия какво кара? Много е важно, излизаме на моста. Третия се удари. Но той въпреки, че се удари, аз съм с толкова по-бавна кола от него, че това няма никакво значение. Давай. Брат, той за тебе се завърта навсякъде. Ева му правя. Доминатор. Ще скъсам ли доминатор? Ама аз имам трансформация. А, добре, че има трансформация, защото... Диабус! Моторус! Така, този трансформ решава състезанието ми. Айде! Давай му 180! Давай, 190! 194, 197, 199! Бабунка! 200! Брат, той е 100 доминатор, обаче, защо не получи нещо бавно, бе? Колко пъти ми се искал да не съм ви казвал никога за кърбо, страна. Е. Аз карам с 200 и нещо. Е, аз съм... Мале, е, той ме мина. Как става парака ме мина? А, ще взимате слип стримове, не бе, брат. Да, само мерси. Аз изпускам от хубавото, ей, ще изсъхнете някъде. Благодаря за слип стримеца. Как кара толкова бързо? Това беле да се разкара от тебе, пича. Писа ми само от теб буства. Благодаря, минах го. О, тук сега влизаме в индустриалната. Забийте се някъде, бе! Е, той ако се забия, аз някъде да се забия.
Его първа е буквално една, една врътка между индустриалната зона пред мене. Да, аз съм зад него. Аз съм зад него! Избесней! Настигам го. Джеймс Бонд Букук. Аре, трансформ, кво ще получи? Решаващо! То получиш! Не! Майма е по-добро. Да. Играта не мога ми даде шанс. Моля те. Аз съм с бърза кола, ама той също е с бърза. Трансформите, бе, лут. Не искам да го карам този джиби по кук. О, не, аз обърках пътя. Вай! Мале, вие колко сте напред? Не, аз просто не получавам коли това състезание. Сега ми дадам. Вай, как ми върза? Какво си, бе, Хексър? Той кара! Той третия трябва да получи букук за... То ми минава! Добре, заби се. Беше получил 90 и се заби като кучи. Няма. Той е първия, не знам какво получава, брат. Третия получил. Не мога да го настигна. Еми, аз съм трети. Аз съм с бързи неща и не мога да го настигна. Руинър! Как кара Руинър толкова бързо? Как така да... Как кара Руинър толкова бързо? Руинър може да се кара много бързо. Ти знаеш как да го караш. Добре, има още 15 чекпоинта някъде. Аре бе, какво взе ся? Може ли да ви хвана? Не, вие ме удърпате напред. Техника лаква, техника лаква си е бърз. Пикап. Не е бърз. 160. Каше не е бърз, бе, не видиш ли сказ... А, това е за пикап бързо. Той е сента ти! Аз съм с триколка. Той е сента ти, човек! Ела го настигни! Емтито! Със триколка или го настигна? Да, с твоята триколка го настигни. То не, това няма хващане. Това е мега хипер гига бърза кола. Искам да си задържа третото място, това е единството, което искам. Ми да си задържа втората най-вероятно. Няма как да те хвана с това, което карам, така че. Плюс това съм егаци ужасния терен за него. Мале. Е, той завърши! Не! Човек, карах брутални коли! И съм втори! Какво да направя повече? Не може всеки път. Какво всеки път? Не карах знам, перфектно, карах брутални коли и това беше. Оле, аз колко назад почвам. Леле! Има едни... Да, 27 човека пред мен. Мале, трябва да се... Да ни пусне на контакта. Този завой! Всеки път къде тига на тази писта! Всеки път! Ще заведем на този завой първия! Усрали го? Да, всеки път! Няма... път, когато да не съм почнал тука и да не съм се ударил там. Всеки път, човек. Леле, ти колко си трол и всяко направи? Нищо, на 20-та позиция съм. Започнах първи или трети там някъде. Айде, дойде контакта. Изтресаха ме отзад на завоя. Е, да, много ясно. Завъртяха ме на куче. И състезанието замина. Брат, аре, блъска кара, набите едни спирачки, бе, ще си помогнете на вас и на мене. Познай кой също изшибаха. Искам смяна веднага, това не може да се търпи. Мале, животинско. Добре, аз получих хубава кола. Ти жив ли си? О, ес. Новото взе се получи. Не, новото Нисанче. Добре, на магистралата излизаме. Ем, задник! Айде. Е, сега ще те направя на пастет! Добре, на магистралата сме. Давай. Разбираш ли ме? Дърпаме ги тука. Е, това ще го направя, на нищо ще го направя, няма да съществуваш, бе. Удариха се. Леле, какви катастрофи, какви чудеса, излизам на втора позиция, дами господа. Майчице мила. Вой, а той е дом. Той е дом къв късмет има. Да го ударя веднага. Ай, дъбста 6-6. Връщаме се в ролплея. Това ме дразни, защото знам, че не мога да завия, знам, че ме от колата, но този взе не мога да... тази от летището. Удариха ли се? Отпред ли ме удари предния път? Или другия розов? Блъсна за тоя в него. Е, са 3-4 розови. Ей! Монстъра избеснява! Ма брат, те ме удрят отзад и ме мятат на майната си. Аз като в екшън филм, човек. Те наручуваше... Защо си в топ 2? Защо? Как не те убиват? Къде си? Къде ти е смъртта? Аз изпреварих 15 човека. Как не те удрят на всеки завой? Няма никой при мене, аз съм с... Как не те удариха в началото? Аз удариха ме! Просто се измъкнах. Брат, тая дъбста колко гадно се кара. Не, ще ми взривят един монстър трък ми се покатерил. А не, аз това няма го качвам, аз спирам просто. Не мога. Айде, замина. Монстър трък му се е покатерил. А, мотор! Манчес! Малумаци.
монстъра, хора, замина. До година, до амина. Първия се удари. Той миналото състезание го спечели. Това е мое. Не съм спечелил предност. Леле! Направих за малко да му направя пит маневър с мотора. Защото се блъска. Той се удари сам. Леле, леле. И то пич преди ме е бил. Как си карал ти, бе, брат? Не е карал добре, имаме добри неща. Очевидно. Аре, мини ме, давай. А, така, още един мотор. Дарък му да ме мини и зек мотор. Дай, дай, дай. Мале, обаче има още доста. Завършваме чак горе на офроуда. Не ме удрей. Право на вас. Завършвайте горе на офроуда. Тома иска да му удари. Подпали. Брат, колата ми се подпали, бе, защото оня с монстър тръка реши, че иска да ме таргетне просто да се катери по мен и да ме купи. Имаше две NPC-та спрели на пътя и той се удари, брат. Помисли, че може да мине през тях. Те си бяха контактни NPC-та, не знам какво се опита да направи. What? Пичка, да я гледаш? Мале, този мотор изобщо не завива. Въй, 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 въй. Добре, това ще бъде доста измъчено състезание. Да, ще много измъчено състезание ще бъде. Леле, другите ни настигат обаче. Другите са доста близичко. Айде, аз получих нещо не много бързо. Лошо. Мисля, че ще опитам да читна. Имам план. Е, добре, защо си такъв мизерник? Просто е такъв! Втория батен е кадърник! Е, така ако печелиш, брат, не знам. От завъркалите? Да, нарочно. Пах ти пича, брат. Fair player. Само да те настигна, ще те съсипя. Найди, това почна. Еми... Къде беше финал, вас? О, горе до това, до езерото, чак. Трансформация. Мисля, че имам начин да чипна. Не, аз доста бавничко нещо съм. Вие са от там как? Оф, брат, там аз не мога ви настигна, бе. Мале, те как се блъскат, те как се блъскат. Направо ме боли да гледам, разбираш ли? Виж го, бе, виж го, бе! Виж го, бе! Леле, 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 съсипаха ми състезанието. Почвам да блъскам всеки, който видя, не ме интересува. Почваме да не гласуваме за контакт. Не, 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 не. Не знам, моето състезание е тотално съсипано, аз направо съм фулшот. Аз искам да си го доиграя. Бях си на не първа позиция, го... карах си перфектно. До момента, чакай, в който първия, не почка да ме... колко напред е? Мале! Леле, ти си спадал, леле, колко си назад, какво си направил, човек? Е, какво съм направил? Удариха ме 4 човека! 4? Не, 4, ама 3 ме удариха. Да, първият той е на финиша. Лошия. От него тръгна всичко. Той ме удари и ме настигнаха всички. На те нарочните удариха или останалите бяха от некадърност? Останалите от некадърност. Той нарочно. Е, виж, третиши си. Не знам какво караш. Боулер. Как с боулер си третия, бе, брат? Това е най-гадното нещо за каране на тази планета. Еми, не знам. Той завърши ли той, лошия? Не. Добре, аз съм с хубава кола за... за този път. Доста хубава кола при това. Ох. Давай, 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 давай. На бензиностанцията ли сте? Не, на вятърните мелници тук. Тия ветрогенераторите па с вятърни мелници. Ясно. Този с какво е? Не знам. Имам план как ще читнем. Имам план как ще читнем. То пък няма да проработи. Един опресор МК2. Тук ми трябва опресор. Какво правиш, бе? През каса ти ли караш? Ти си по... Не! Не можеш, брат, по-бавен си, защото си на задна позиция. Знам, ама ако си с нещо бавно, мога да те буствам. Плюс това сам мога да вземеш слипстрим. Можеш, вземи. Да, ако караш по пътя! Ми няма, то... Аз не карах по пътя, защото се опитвам да гледам. Само горе пак ще те пусна. Тък му ми зареди! И двамата финишираха, няма да чили. Еми, GG, трети ще съм. Айде, еми, опитвам се.
Ей, това на къде се завъртя? Ами чакай, не помниш ли, нямаш отгоре, после... Чилията е. Помага чилиятка, а не. Чилията, спокойно ще се върне. А, това е обратен чилият, това писа съм игра, да, това от обратно. Най-извосилен време е да не мога да го качиш, защото ще ми даде бакуцки камион. Да, ще ли даде бакуци? Yes! Значи предния път бях с бакуцки камион. Аз какво бях? По-предния път бях с това, дето дърпа самолетите. Сега с какво ще съм? Е въпрос. С какво няма мога да кача? А не, чакай, не беше автобус предния път. Брадичке моя! Един автобус. Дали ще видя първата победа на тази прекрасна карта? По-контактно ли е? Да, със скоро си сме. Контактно ли е? Нямам си идея. Май беше. Или не беше. Няма значение. Има. Много голямо има. На чилият... Да. Ако пучиш хубаво нещо и е с... Не, ще има значение, защото мога ми помогнеш, ако е. А, не, не искам. А, не, ще ми помогнеш, аз ти помогна. Не. Към първата победа никаква помощ. Така. А проблема беше тогава, че бях на задна позиция и въпреки това ми даде бурсук. Да, и аз бях на 15-та нещо такова и ми даде буковчиски камион и автобус предния път. И на двете състезания бях около 15. Така, тук сега няма абсолютно никакво значение. Аз с това двое го предсаках на куче. Аре, аз започнах с лошия късмет! По-добре сега, отколкото после. Да, с Next Stockade. Обърках пътя, мамка. Добре, го правих. Монстър е. Да, мъкни. Леле. Искибидито взе обаче... Той взе бокучийски камион. Не, муле. Тоест, муле. Добре. Не, бе, брат. Торнадо. Изгърмяхме лошия късмет в началото. Върза ми на куче. Топа не ми е връзвал отдавна. Импалер. Безконтактно е. Тъмън тръгнах да респавам човеките. Как хубаво ли пошира? Не направата с торнадката, бе, от... Мен ще ме направят на фъстъци. Тай. О, има някой с танк! Да, а между другото, ако получиш танк на катеренето, е... всъщност много добре. Васе, да. Пуснете сли, бе! Чао! Ей! До свидания! Остави. Брат, те са своя ръцата, аз са пак съм отделен от всички. Трябва ли да карам зле, за да му върсам в групата? Сериозно? Намали! А така, браво, моето момче. Светиш ли били? Айде да сме заедно, момче. Айде, трансформ! МК2! Стигаме, защо тук ми го даде! Направата! Човек, даде ми го направата! Омага, аз съм с нещо с по-висок топ спит от МК2-ката ти. Не, ти си тежко предсакан. Да! Бате, ако ти го беше дал на планината, леле! Леле, какво щях да ви направя? Въй направо, не ми се мисли! Не гледай. Гледам. Аз не мога да стигна до планината, брат! Олеле, майко! Защо сега ми го даде, бе, игра? Моля, ти искам да стигна до шибаната планина, бе! Пуста! Виждиш, мога да ми дава само хубави неща. Може ли да ми даде... 17 съм, не мога да карам, съсипвам се. Аз може ли да ми кажа, даде два пъти по 9 МК2? Не мога да карам повече. Мале, тази засилка... Торнадо. Не, аз тотално не мога да правя нищо. Това пучи хубава кола. Дай ми нещо бавно и маневрено. Аз заминах, брат. Защо това трябва да ми се случва, бе? Лошо, хубаво, лошо. Не може ли да има... посредствено! Не. 100 пъти предпочитам посредствено пред чисто лошо и чисто хубаво. Никакъв баланс. Ти кажа, по принцип, ако зависи кое е чисто хубавото, защото опресор, ако е направил на терен, се заслужава и после да получиш някакво. В смисъл, не е да се лъжи. Е, не беше направил на терен. Спестява, да, да тепне ти беше, но ако беше на планината и после не беше карал някаква много лоша кола, нямаше да се оплакваш. Така. Добре. Италия. Добре, най-накрая добра. Кола. Ти къде си, бе, брат? На майната си. А, за тебе съм всъщност. Какво? Ти поправиш не си на първа? Е, как да съм с торнадо бях? А, и аз бях с торнадо в началото. И аз бях на пътя. На магистралата. Е, и аз бях на магистралата, Василе. Еми супер. Ти беше към края на магистралата с началото. Да, и познай сега кой се пак на игра, Пейоти. А как? Во? Този е с формула! Този е с формула пред мен! Здравей, брат, стига ми в битка, не ми трябват повече свирки. А, оба. Нищо не казах. Василе, как падна? Как паднах?
Буклуке! Как паднах, човек? А не ли Чино? Пиоти! А, пиоти, ей ми лошо. Гледай какво направи, гледах си скоро си те падна в дупката. Брат, може ли да ги преместя? Направете опция да ги местя. Направете опция да ги местя, не мога да гледам пет неща едновременно. Кое да местиш, бе? А, да премести оборотомера на посредата. А, на екрана? Да. Не посредата на екрана, отдолу посредата. Мале, мале, осми съм. Какво ми дава дрифт кола на това, бе, брат? Айде, я съм. Ако беше дал начинята, аз съм мъртъв. Познай, я съм с дрифт кола. Леле. Чернобога, бе, къса, бе, брат. Една четвърта, няма смисъл да дигне повече тук. Мале. Моля ти се, една моторетка ми дай. Къде е трансформа? О, много е нагоре, аз още не съм го стигнал. Аз стигнах до Чернобога. Брат, не мога кача. Не, успях. Осирис! Е, ти си... И ми апгрейдна ти Осирис и съм с оффроуд гуми. Але, ако беше на контакт, леле, ако беше на контакт, айде, почва се. Но ти си още в самото начало на чилят с този Осирис. Първия! Къде е първия? А, мале, видях. Мисля, че вече отгоре на чилят и се е стреснах. Не, първия е малко пред нас. Защо? Брат, трябва ли да е със скорости, докато сме на чилят? В смисъл, не мога да го карам така, не мога учители да гледат на три места едновременно. Знам, съгласен съм. Ето, трансформ. Е, монстър е на тебе, дори не ти е било за чилят тая кола. Да, няма усили се, не ми е за чилят, не ми е за мини чилятчето. Какво? Ревна нещо. Какво получи, бе? Не игра ли се? На първа ще карам през цялото време, дори няма да тикам. Взе, бе. Карай си на първа. Сервер, да. Ааа. Леле, той е взел такова! Той замина. Един е заминал. Какво е взел? Боксвил, нещо такова. Като сменя между втора и първа и се получават нещата. Мога да го кача. Ма ми трябва спешна смяна. Смяната е някъде нагоре. Мале. Давай. Бате, то твоят сервер е бати животното. Нали? Уважавам го за опита. Ето, това е най-трудната част. Това ако не го кача съм аут. Не бе, ще го изкачиш, имаш 15 милиона гуми. Да, прав си. Гледай, аз с мамбата, брат, не мога да те изпреваря. Но няма трансформ. Бате, но съм обаче дълъг. Ето го. Севестра, добре. Точно преди го се удари, защото тъпя към... Аре, тръгни ми! Не мога да тръгна! Тръгни, бе! Четвърти. Тръгни! Моля те! Тоест, доминатор първия. Моля те, тръгни! Кво зе? Саскоч! Ауу, добре, ти си аут. Бата, аз не мога да се шмугна през тия дупки. Да. Аз съм твърде широк. Чакай, успях. Ето този завой, не знам тия как. Тия са горе! Всичките са горе до един! Изкачиха го! Ще не изкачам! Майките, дайте на тях букуците, не на мен, бе! Иии, ядасай се! Горе има трансформ, чак горе! Ано просто от скорост. Мотор. Заради сервера. Гаунтлет, добре. Но... Айде, надолу сме. Тръгваме надолу. Брата, бе, да ти еба майката, да ти еба да умреш, бе! Шш, тихо! Покни, бе. Тука сега ще почна да читват обаче с... респаунчетата. Кой е първи, не знам. Не го познавам. Ей, качи го, бе! Качи го, бе! Защо серверът катери по-добре от Саскоч, не разбирам. Защото Саскоч е... Автобус! Ау! Монстъра приключи със своята игра. Не съм, на слизането съм точно. Ще респаунваш нон-стоп, а? Ще респаунвам. Първи респаун, дори... Не, аз първи респаун!
Не! Аз на всеки чекпоинт ще респауна. Моля се. Не! Не! Тук може би няма да има нужда да респаун. Но ще се метна, защото няма смисъл да пия спирачки. Това няма спирачки. Ще мога ли един следващото да ударя? А? О, не, май, не, май. Не, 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 тъпя Хермес! Още брат! Един! Брат! Чакай, аз ми качиш почти без да респауни, ще го мина това с автобус. Не мога да взима чекпоинта, Хермес! Буклук! Обръщаш се, Буклук! Моля те, вземи чекпоинта, игра! Дай ми го! Добре, взех го. А, GG, това как трябва да го мина? Брат, не знам. Два автобуса, де се търкаляме. Я съм с Хермеса, се търкалям! Ти си много напред. Леле, те с какви коли не могат да го минат? Знаеш кой бих дал да е кола моето? Аз не съм карал кола, не помня от кога. Омага кола! О, първият е много напред. Дай, чекпоинт, добре. Брат, ми то не мога да се мина това без да респауне. Смисъл твърде много засилка. Бързо. Аре бе! Първият финишира. Брат, аз не мога да слязам! Смяна? Мисля, че знам за кое говориш. А това ще го карам към мегабат. И... Няма. Брат, минаме се съвсем малко, трети съм! Добре, все пак завърших в топ 3! Стига сте го правили по-сложно, колкото трябва. Леле, това беше скандално. Леле, това Хермес човек, ако не беше шибания Хермес, щях да го спечеля, сигурен съм почти. Но съм доволен, успях да го завърша. И така, до тук ще приключваме с днешния епизод. Не успях отново да спечеля състезанието на Чилиад, но успях да го завърша, което е изключително важно. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!